Здравей отново. Отново сме заедно. С тази разлика, че днес ще честитим рожден ден на някой, който е роден на 7 април. Защото в тази поредица, която се случва от известно време, става дума за това кой е рожденния камък, коя е датата. И когато става дума за 7 април, то е черен тектит. Тектитите са не точно камъни, ами стъкло. Натурални стъкла, които се свързват с метеоритите. Летял си един метеорит, срещна се за Земята и се родили тектити. Естествено, те биват различни цветове. Тук обаче сега ще говорим за един, който е черен. Или от гръцки тектос, разтопен. Срещнала се Земята с метеорита, и хвъркнали едни тектити във въздуха и се приземили вече родени. Стана вече ясно, че е стъкло, че е натурално. Скоро имахме допир до натуралните стъкла в контекста на обсидианите, само че този е друга порода. Тектита е много сериозен помощник, когато трябва да заздравяват стари рани. В момента, в който се съберете с този помощник, вземеш този инструмент, решиш в каква посока ще ходиш, а именно да освобождаваш, да чистиш там от склада абсолютно ненужни спомени за всякакви психически и физически наранявания, всичките белези, които са останали там и си ги пазиш, не е ясно за какво. Това е момента, в който заедно с този помощник ще свършиш много качествена работа. Тъй като е черен, значи, че е заземяващ и е много подходящ любима тема за комбиниране с всякакви кристали, минерали, особено когато започваш това пътешествие, защото ще ти помогне по-добре да усвояваш тази висока вибрация. А именно когато тази висока вибрация влезе в твоята енергийна система, именно черните и заземяващите кристали и минерали ще са тези, които, ако има нещо излишно и в повече за твоята енергийна система, чрез твоите корени, базовата чакра, те ще се отнесат в земята. Да кажем, че това е един обективен помощник. Той ще ти даде много обективна преценка за твоите емоционални реакции в различни житейски ситуации. Заедно с този помощник ще можеш да се освободиш от всякакви кукички, някакви неща закачени там някъде от някой. Някой имал някакви очаквания към тебе. Всичко се оттича, защото то просто не ти е нужно. Като става дума за очаквания, с помощта на този инструмент ти ще се освободиш и от очакванията към другите. А когато нямаш очаквания, ти на практика няма да бъдеш и разочарован. Тъй като заземява и те стабилизира, с помощта на този инструмент ти ще се чувстваш като друг човек. Ще имаш друга власт. Това е ефекта, който се получава. Много бързото разширяване на твоята аура, изхвърляйки всякакви енергийни бокуци, мигновено и автоматично те прави по-чувствителен, по-реактивен, по-лесно се движиш в твоето енергийно тяло. И не само като последствие, но по принцип с помощта на този помощник, по-лесничко ще разбираш тези енергийни концепции, които срещаш тук нататък по пътя си. Отваря ти се съзнанието, разширява ти се мирогледа и ти почваш да
да мислиш за това, че все пак би могло да има и други възможности и други начини да се случват нещата, освен тези, които ти до тук си научен на този свят. Когато почнеш да го правиш това нещо, ти мигновено, драстично ще започнеш да променеш своята ситуация. Няма да ти го обяснявам, ще го видиш, ще го усетиш сам. Защото в момента, в който този процес започне, ти ще си отворен да мислиш и да разсъждаваш малко по-извън твоето мъничко, твоята малка вселена, вътрешната твоята. Въпреки, че е черен и че е заземяващ, тектит ти помага да работиш и върху чакрата, наричана трето око. Прекрасен инструмент за канализиране на информацията от твоите помощници, водители, твоето висше аз и като кратко други измерения. По този начин ти по-лесно ще разучаваш тези други измерения. Освен че заземяващ, черен тектит работи и върху сърдечната, и както казахме вече, върху третото око като енергийни центрове. Приема се, че кореспондира с всички зодии. И чисто фактологически тектити черни има на различни места по света, като има един тибетски, който е много известен. Стигаме до любимата тема, в която става дума за това дали можем, как можем, колко можем да комбинираме различни кристали и минерали. Това, което е моята позиция, че тук няма ограничения, всичко е фристайл, което колкото, както и когато ти харесва, независимо къде е, дали в дома, дали на работното място, дали на главата, на краката, на ръцете, където си искаш там. Важното е да проследиш ефект и да си направи сметка доколко този ефект те удовлетворява. Ако не те удовлетворява този, той си следващ. Във всички случаи аз непрекъснато казвам и моето мнение, че е хубаво да се даде време. Хубаво е човек да е реалист за това колко бързо всъщност едни такива промени могат да дадат видим резултат. Защото всичко, което имаме в момента, е резултат. Да, ние имаме някакъв резултат в момента, видим, но ако си направим сметка, че сме на N на брой по 10 години, имаме еди къв си резултат, как по-точно очакваме за няколко дни да видим други резултати? Реализъм, обективност и време и наблюдаване всъщност какво се случва около нас. Примерно хората как реагират на нас, ние как реагираме на хората, какво срещаме, какво ни прави впечатление, защо нещо не ни е направило впечатление. Всички тези неща са важни. Защото когато в молитва и в медитация и в търсене на помощ от нашите водители, пазители, наше повишо аз, ние отправяме молби, въпроси и каквото си имаме да отправяме натам. И по някакъв начин трябва да си отвориме малко очите, за да го видим този отговор и да си го ползваме след това. И след, не на последно място, и това сме търсили. Има тук в този плейлист различни видеа, в които става дума и за водители, и за пазители, дори за това как да си изберем камък,
Сега в момента говорим за този, който е рождения. Какви видове камъни има, освен рожден? Така че гледаш, след като изгледаш различни видеа, може да се обадиш, да обсъдим, ако има някакви въпроси, да питаш, за да може така общуването да бъде по-полезно за теб. Вече знаеш кой е твой рожден ден, кристал, минерал. Аз обаче, лично за мен това никога не е било достатъчно, затова аз гледам кои са другите кристали, минерали в рождения ден. Там всичките планети си носят техните кристали, минерали. Освен това, дали планетата, в която е една е, дава един или друг камък, е била директна или ретроградна в този момент, също отдава някакво значение. Винаги съм искал и съм харесвал мукаит. Години наред. И съм си намирал, и съм си взимал. И в един даден момент се оказа, че всъщност мукаит е в ретроградна планета в моя рожден ден, което по някакъв начин дава някакво логично обяснение за тази моя симпатията. Естествено, аз съм харесвал и харесвам непрекъснато постоянно много неща, но това вече си е моя емоция. Вече сме се срещнали с още едно стъкълце природно. Живот и здраве, ще се срещнем и с други, някои от тях специално Мудавита му е много любим. Но 7 април, черен тектит, честит рожден ден на всички, които празнуват на 7 април. Сега вече знаете кой е вашия рожден камък. Така че, ако си нямате колекция, едно добро начало, едно перфектно начало за една колекция от кристали, минерали и камъни. Естествено, може да се обадиш, ако искаш да направим някои от моите енергийни кондензатори, както ги наричам, или талисмани. Било то като накид, било като декорация за дома, винаги може да си измисли нещо. А сега на здраве и до нови срещи!